Значи розова 9, 4, 40, плюс още 10, остава 5,50. И дължиш още. Ти може да вземаш толкова. Школа да взема пенсия. Абе, аз ми дай средеца. Да, па сила се направи. Те каквото кажат, знаят какво да направят. Какво средец ли да ти дам? Еми дай червена, аз като бебе не съм пушила, не знам какви цигари да взема. Ужас. И тя не знае как ти ни говори, ама... Ето аз като кажа, отдея казах, абе в Америка има, викам Боро, викам и кажеш бе, и те веднага приготвиха 5 лева и аз си до котатък и она излезна от там. Ту ми спира гласа, ту ми почва, аз от малка. Нали ви казах, или съм от Швейцария. Ама ти ли лете един път от база? Еми аз 3 пъти съм летяла. Ама те от малка ме чупат. Започнаха от детската градина, като съм откраднали като бебе. Значи, детската градина ме бутна една учителка. Детската градина ме... Мини да ти... Хлебче ли ще искаш? Много съм грозна, нали? Верно, отврати брата направо. Те ме направиха цял живот. Това ли си изкъпи казак? Знаете ли, ама се капак сега. Ама знаеш какво? Бях си скрила едно сапун. Изпери се, нагласи се. Виж, ония ден са го изгоряли, докато съм спала. Не знам, не съм пушила. Сега знаете ли какво имам една тениска, нарязана тениска, да си бърша сополите. Какво ще искаш? И сега са я вземали нарязаната тениска. Викам, я ми я върнете. Един хляб. И сега не иска да ми върнат и нарязаната тениска. Викам, дайте се обада в полицията, вика, няма телефон, няма нищо. Преди малко ми щупиха и ключа някакси с магии. И сега ще кажа, че съм искала да разбия и вратата. Не знам, или съм от Швейцария, или от Америка. Защото казах, или кажеш бе, или Малборо. И те веднага си приготвиха такива цигари. Ама като бебе не съм пушила такива цигари. Кате, хапчетата са мамай. Ама не знам коя съм, трябва вече да ми кажете. А ти пила ли си днеска хапчетата? Еми аз от някой ден ги пия, някой ден не ги пия. Пи Ама знаете ли какво? Като се намерих в циганската къща, като бях малка, първата ми работа нямаше нищо, изпърших едни яйца и се натрових и ме бяха карали в лудницата. И в лудницата ми дадоха да ям пиле. Сигурно съм от тази държава, къде дават пилетата, па после па там ме завели. А знаете ли какво са откърнали от моята държава? Едно златно сърчице и една паричка. А те си направили медальон сила. Циганите до нас. И силата да мек съм аз, а тя до мене живее. И не сме да излезне. И аз я виждам на запалка в нас, неговата дъщеря, дето в нас живее, с медальон сила. И вика, че аз съм това силата. 6,40. Няма да... Не е парче. 6,40.